Нещо търсачи. Приказките оживяват. Вълшебното цвете. Вижте, вълшебното цвете е цъфнало. Много е красиво, вау! Ох, при мен тук е самотно и аз искам красота в моя дом. Това цвете поддържа живота на нашата гора. Важно е да го И пазим. аз искам вълшебно цвете. Вижте моята ваза, тя е празна. Ще откъсна цветето и то ще бъде мое. Само мое. Най-накрая това красиво цвете е мое. Но защо му пада листата? Не, толкова красиво беше. Цветето увяхна. Какво ще прави? Трябва да намеря помощ. Какво е станало с дървото? Къде е цветето? Ето, само това остана от него. Не се притеснявай, приятелю. Виж чудото на природата. Уау, природата отново разцъфна. Вау, всичко е зелено. Деца, природата е за всички. Пазете